И здравейте потребители на YouTube, аз съм DragoBG, Dragos Brother също така сервера. В момента ще снимам в EnderGod PvP. В този епизод първо ще ви разведа набързо XCOM и какви неща имаме. И също така ще направя giveaway, който стои ето в този чест, но ще го отворя към края на епизода. Така, първо ще отида при моите неща. Така, това е малка къщичка, доста вече, просто късмет някой да намери. Така съм си направил тук долу да е по-хубаво. Само съм на полянка, ама не съм. Както и да е. Така. Виждате, често някои са написани, други не. Така, панталони. Това са фул панталони. Обувки, full protection, 4 unbreaking, 3 обув, плюс някои екстри. Protection 4 unbreaking, 3 каски. Наградници Protection 4 unbreaking, 3. Така. Тука. Какво имаме тук? Тук имаме някакви глупости. Това с диамант. Така. Тук пошенки, тук за спид пошенки. Фул лъкове. Имам само един. Имам повече са разпиляни. Няколко фул бради, не всички са фул, да много повече са фул. Така. Фул мечове. Отново не всички са фул, но повечето са фул. Така, долу какво имаше? Долу има някакви тъпи неща, така, къде? Тъпо... Тук каски. Тук слагам по-така тъпите неща, но този Protection 4 сет не му е място тук. Определено. Само да го фиксна. Фикс. Така. Значи при панталони две части. Брехни 3 пак са хори. Обувки. Наградник. И каска. Така. Тук full match. Два full match. Тук имаш protection свърх, но даже ще оставим по-шифа на PvP. Така. Сега отивам в Home. В Home на Fiction. Ако не знаете още, има нов модератор в сервера. Това е Gamer, който преди беше от нашия Fiction. Той беше построил този Home. Както виждате, дизайна, всичко от него. Аз съм сложил само табелите. Както и е, така. Това е моят чест. Тук повечето неща са разхвърляни. Но ето горе-долу някакви по-така важните да ги видите. Книги някакви, пошенки, спитки, така. Това са на геймера, повече са чупени някакви айтеми, които трябва да си ги реперва, но той вече, понеже няма право да играе PvP, не знам какво ще ги прави тези айтеми, но както и да е. Така, тук да има цветове, всичко тук Protection 2. Тук там айде Protection 3 някоя. До охраната ни. Iron сетове. Диамантени. Много диамантени. Пак диамантени. Полшенки, дърво. Сега нямаме нищо. Кирки, лопати. Глави. Повечето глави ние ги хвърляме, така че не се очудя, че ние имаме толкова малко. Тук пак Tools, тук пак Protection 2. Така. И сега някакво ново тип. Да. Значи днеска има вече нов вид евент. Това е Warp Labyrinth. Warp Labyrinth. Ето. Това съм писал грешно. Лабиринт. Ето грешка. Така. Днеска имаше такъв нов вид. Ето го и него. Надявам следващия път да бъде сменен, винаги да не е един и същи. Но както и да е, днеска мисля, че Enter Now го спечели пръв. И така. Доста е хубав. Аз в крайна сметка не успях да се ориентирам и не успях да стигна до края. В крайна сметка нали стигна до края, но вече беше късно. Много браво на този, който го направил там, админите, модераторите, които и да са. Както и да е. Така. Пише Lord 660, ако има нещо ново. Няма нещо ново, така. Сега отиваме в Home да ви покажа и giveaway, който ще го правя.
Надявам се този път да не стане като миналия giveaway, много съжалявам за него. Така се прецака клипа, че да не мога да го кача, но всичко го прави даже с Hero King MC и той може да ви каже, те са уинарите, не лъжа, нито ги познавам, нито нищо, даже с Любака и двамата не се харесваме, така стана, че той даже да е първи, нищо никой не може да ми каже. Ай да ми каже, не ми пука. Опитал съм се, прецакал съм един път, това се направи. Я само кит имам, кит нямам, хубав кит. Правим още малко дърво. Ай, тук нямам никъде. Идеално. Така да сложа табела, че това е giveaway. Някъде не си взимайте ми от тук. Така. Опа. Само те какво си пишат. Така. Сега. Не сте видяли, сега найдем и така. Giveaway. Опа. Така. Нямам се никой така. Двама уинери този път, не 3, двама. Първия уинер печели Protection 4 Unbreaking 3 сет. 5 лега, 9 стакнати пошенки. Drago Sword, Full Sword, така го кажем. И сега, две нови неща. Книга и един спаунър. Спаунър е една скелетон. Скелетон спаунър, no streak of the zombie blaze, no реши да е скелетон. И сега, другата по-голяма изненада, книгата. Повече си казват, сигурно 100-200. 10-20 хиляди, айде така да го кажем. 200. 20-30 сигурно повече си мисли, но не. Този път е 250 хиляди мъни, които обещавам, че ще ги дам и ще гледам този път да не се провали така клипа с уинера. Така. Оставам сега втория, който ще бъде изтеглен. Не, т.е. за тези айтеми ще бъде изтеглен първи, за тези втори, защото са по-хубавите. Така. За втория уинер той печели Full Luck с стак стрели, меч, Breaking 2, Sharpness 2, Fire Respect 1, 5 лега, 40 Golden Apple, може да ги направя стак, но не, 40 ще станат, 2 стака диаманта и един Set Protection 2. Колкото за едно PvP, даже за повече, да си направят сетове. Така, това беше от мен, Dragon's Brother. Довиждане и до следващия.